Здравейте хора, здравейте Спидър. Аз съм Спидър с Кануено и днес ще направя трети епизод на поредицата Lego Star Wars 1. Само да си спра малко звука, че гадно. Тъй. Така. Сега, ето го и нашето. Нямаме 7240. Така. Ето и нас. Пак казвам, ще правя епизодите само по едно ниво, така че ето го трето. И се извинявам, че нали, ако се чува от моята клавиатура, само че долата ми се щупи и трябва да ползвам сега тая. Окей, кой съм аз? Та няма да бъде. Може да съм спанак, ама поне съм хубав. Негър някакъв. Шбаняк. Не съм много точен с пистолета, ама... О. Гледайте, не съм точен изобщо. Няма да не се шамрите. Само да вам О! Аха, ето. Казах ли шамрите? What the fuck? Добре, това ме изненада. Само самай да. Да, знам играта, може да си кажете, че е детска, но иначе е интересна. Аз съм играл като малък и бяха забрал, защото сега ми е много интересна, не знам. Кеф ми е някак. Това кое? Да, като малък винаги умирам тук, сега умирам. Къде? Бъгна ми се. Така, гледайте на стратегия, тихо. Шибаняк, умря! Да, аз бягах след мен, искам махане. Сега, опа! О! Ето ги нашите лидери! Извините. Окей, не искам вече да съм този спанак. Така, помогя. Сега насам... тук има така. Там пък е нещо. Тук има. Оля. Добре.
Ако се чудите защо му викам Спанак, той се казва Капитан Панака. Затова яде много спанак, панак яде пояде. Странно или? Лак! Масивен голем лак. Мамка ти. Матка. О, яко. Не знам защо съм си отворил меча на почмата. Сега е това стъпа на супер. Айде, бе. Вижте един номер, който научих от учителя си. Ела ми! Има някакви бутони тук. О, яко. Миникит. Яко. То се чете отгоре. О, паби. Миникет. О, так обърна се. О, яко има дух. Пиян. Това беше яко. О, така. Принцеса Амидала, Капитан Панака. Вижте казвам. Супер Кит Пиц. 27% стопител. 16 минути. Окей. Декстар Стиния. Он се беше напил. Бахте пича. Тъй. Его е четвърто ниво, ама няма да го минавам сега. Да видим колко миниките. Епизод 1, епизод 3. Скарах го отвънка. О, яко. Родбърд. Някакъв спадне. Който трупам някакъв. Тук имаме ли пари за нещо? Ама тук имаме. Кой е това? Кой е това? Запляхме. Джум, джа. Скъпо. О, повече скача, значи. Това не знам какво е. Това също не знам какво е. Това е за обратно нещо, не знам. Това е левел някакъв. Левел и 17-то. Нещо сам. Джедай нещо си. Магията на джедая. Сега на такова напълно. Ясно. Да видим. Да видим. Това е първо ниво, второ и трето. Ясно. Сетих се, това са такива.
Аз, как да кажа, нали първо ниво оня кораб, дето го разбиха, второ ниво, дето отидохме на трето и оня кораб големия. Аха, те се образуват корабите, яко. Тук. Окей. О, е. Това ма кефи. О, е. Окей, аз бях Спидър с канала. Абонирайте се, сабскрайбвайте. Пишете коментари, дали ви харесва клипа, оценяйте. И до другия път.